84 кг, започва да тренира на 11 годишна възраст. Има 5 полуфинали, имаме мача. Победил е във всеки един от тях, като всички са завършили преди края на редовното време. 4 от победата му са в първи рунд, преди по 100 палки. 9 срещи му са извън България, участват във всички кали, организирани от Тунис ММА. Тренира се Камен Георгиев, генерал на Змиев, също участват от Тунис ММА. 3. Моля, приветствам Тони Мъркулев! Oscar, ayo. Sen de bir uçakla doğru verin. Hadi bak. Hadi bak.